Един днес срещу един експериментален състав на Лудогорец, какво не достигна за пълния актив? Не достигна спокойствие, не достигна вярата, че и избягахме от себе си. Когато се играе с напрежение, когато не си готов за това, което всички искат, най-вече собственици, най-вече феновите, се получават такива грозни гледки, чисто фулно не говоря. Но от друга страна пък, нали, трябва да се научим да бъдем гъвкави и тази точка ни даде четвърто място. Така че мога да честитя на всички бройци, на футболистите, на ръководството. Ние сме четвърти и за мен цяло сезона е позитивен. Имахме негативни 2-3 резултата, но съм по-доволен от загуба, която нашия отбор играе в футбол, не естествено с такива резултати, отколкото на Хикс, където нямаше никакъв футбол. Този ред наистина се е доволен от днешния мач. И аз не присъствах на мача. Играе, кое беше по-важното според вас? Беро да не загуби мача или да направи всичко възможно да го спечели? По-важното е Беро да се развива. Защото в момента, в който станахме трети, видях това, което видях днес в футболистите. Не беше начинът, по който беше от тогава. Веднага загубихме много злощастно матч и до днеска бяхме в играта за трето място, въпреки че пак го има. Но това, което казах на футболистите, искам да се забавляват. Искам да изпълняват това, което тренираме на 10%. На 10% това, което тренират. Защото ако дойдете да снимате тренировките, разликата е огромна. Вие си отговорете на този въпрос. Този матч като че ли най-добре описва целия сезон на Берое? Този матч? Да. Най-добре описва? До голяма степен, да, с оглед това като игра, значи като, е трагичен, липса, значи е трагичен сезон. Като липса на някои от футболистите, като на мотивация, защото липсваше в голяма част от играчите, които използвахте като вариант Б и мотивация, показаха може би този матч, че нямате дълга резерва скамейка. В този ред мисля. Те показват, че не могат да носят напрежението, а когато си в отбор като Берое, който наистина има цели, неминуемо има напрежение. Но аз не мога да се оплача от футболисти. Да, имаме няколко футболисти, които тотално разочароваха, но като цяло това четвърто място е благодарение на тези момчета, които са отдадени, които работят. Имаме си нашите проблеми, вижда се, че има много работа, която трябва да извървим, за да наистина да станем едно цяло ръководство, фенове и отбор. Да разбираме от вашите думи, че Беро все още не е готов за това трето място. Защо не сме на трето място, значи не е готов. Това е близко до логиката, но искахме го. Искахме го всички, но се видя, че явно нещо не липсва. Това е, което трябва да работим, да надградим, защото вие казахте в началото експериментален състав на Лудогорец, но аз видях един Лудогорец, който се опитваше да играе футбол. Да, имаха си собствени грешки, но се опитваха да играе футбол. А ние се опитвахме да пречим на футбол. Защо стигна до такъв етап? Защото имаше моменти, в които Берой играеше много хубав футбол и беше, дори бих казал, и на гребена вълната. Виждаше се настроението в играчите. Мисля, че в 75% от мачовете ние бяхме водещи отбор. Опитахме още първи сезон срещу ЦСКА там да бъдем водещи отбор и мисля, че от 42-а минута бяхме водещи отбор. След като победихме, след това влязахме в първата шица, изпълнахме си целта и като победихме Левски, станахме трети. Победихме Верея, победихме Ботев. И се наслои едно настроение, едва ли не, трето място е наше. Там усетих напрежение, което влезнава в футболистите. Там усетих едва ли не, опа, сега сме под прожекторите, както в момента аз съм под прожекторите. И когато не успееш да овладееш това напрежение, когато не успееш, то се видя, ние избягахме изцяло от начина на игра и начина на трениране. Това ми подсказва на мен, че имаме доста работа. Очаквате ли проблеми с мотивацията и защо какво очаквате от последния мач с ЦСКА в София? Аз ви го казах, очаквам и ги искам да се забавляват. Искам да играят в футбол, който тренирам. Искам да се опитват да играят в футбол. Искам да вземат бързи решения, да играят до 2 докосвания. Защото винаги, основно средата на тренинга, трети халфа, когато използва трето докосване, всичко приключва. Но това са детайли. Сега съм под емоция. Детайли, които ние работим, трудно е, но пак казвам, сезона е един
за мен, вече ръководството си кажете, за мен е един доста добър сезон. Защото когато се качихме на първия лагер, вие бяхте там. И се фащате за главата вие. А аз вярвах. Така че другото му обяснение, че сме в края на сезона, направихме всичко възможно в подготовката, да бъдем свежи, в начало да бъдем в спортна форма. Отразява се това нещо. Отразява се, че нямаме дълга равностойна скамейка, за да може да направим нужните ротации в определени мачове. Моите лични грешки като сложа и те виждате нещата се навързват. Поставихте една основа, Бърлас със сигурност надскочи представянето си от миналия сезон и градира изключително най-вече в представяне и като игра. Ще успеете ли? Вярвате ли, че ще успеете през следващия сезон да надградите над това, което Бърлас успя да постигне в тази кампания? Вярвам в себе си, вярвам в екипа си, вярвам в футболистите, вярвам в ръководството. Те са хора, които много искат нещата да се случат, правят абсолютно всичко за нас. И когато вярваш, няма начин. И когато искаш, няма начин нещата не се случат. Но кога? Точно. Ако знаех, ще да ви кажа точната дата. Окей, благодаря.